Така. Започваме спускането с аз и мой приятел Conaway, baby, по пътечката от Свети Георги към текстила Сливен. Беше близо до дръвцето. За малко да захапя дръвцето. Задната. А така, като си седна на седалчетата, много по-добре. Там се беше тръмничко. Woohoo!
Yes. Zobacz. Opa.
се шашкате вече когато и много късно. Трябва да се шашкате преди да дода, да се озъртате. Yeah.